Greșnice, smutez și bedă. Greșnice, smutez și bedă. Spasă plină, Thank you.
4 7 7. Благодай се, благостя не за си, Господа си грешниците да спаси, своето сърце широко отвори, слънцето да грей пусти, слънцето за вечния живот.
но да не бъдем без надежда към невярващите. Но тази надежда ни крепи, ние знаем, че си и с нас, и ни помагаш, и ни пазиш. И ние ти благодарим за хилядите случаи, които си ни опазвал от премежди, от катастрофи, от болести, от страдания, от различни изкушения. За всичко ти благодариме, Господи, и те молим сега и за нашите близки, за нашите родини, за нашите брати и сестри, които са поискали от нас да ги споменем в нашите молитви и да сме молими за тях. Молим ти за брат Мирослав, Господи, дай съвършено и царение да си изпълни това, което си открил на сина му. Моля те за пълна победа и пълно изцеление. Моля те за сестра Розари и за Кристина, които са в отеснение. Разбрави ги, освободи ги от тия бесове. Моля те за Афред в Германия, който е болен от COVID и цели го, Господи. Моля те за Мариан във Велико Търново, вдихни го от леклото 20 години на лекло, Господи. Мили се за него като онзи, който 28 години беше парализиран и ти го изправи и той прослави името ти, Господи, така и Марията ти прослави. Молим ти за брат Кънчо, майка му и брат му. Молим ти за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молим ти за Петър и Цирил Кото и Цирил Куерото. И благодарим ти, че веднага е спаднала температурата. Молим те за Мариола и за синовете и Димитър Иван и за внуците и правнуците. Милост за Наско и Тети и Михил в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Молим те и за възвръчена на Ради и за децата му и за брат му Саню и за цели нови род. Милост за Валерий, дома и чудата му. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и Дистата им. Милост за Димитър, Станка, Кирил и Кирил в САЩ. Милост за сестра Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Милост за Никола и Русица и синове, внуци и снахи в Чехия. Милост за Хавина и родините в Англия. Милост за брат Петко, за майка му. Йоанка и за Нежанка, майка му, Господи, сестра му и майка му, Боже, благослови. Милост за моята сестра Ана, укрепи здравето и силите, Господи, наближава да навърши 93 години, укрепи здравето и силите, благослови Бепи Тодор и за първите му Келич. Милост за сестра Васки и сродниците в Гърция. Милост за сестра Емела. Господи цари освободи от песовете, които е лъжат и говорят да замлакнат в името ни. Милост за Роси, Ганаме, Азели и за Петя, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Милост за сестра Динка, за Димитър и Божидар. Милост за Павел от Ямбол. Разреши проблемите, освободи от атаките на лукавия. Пълно изцеление на Петър, Елмира и Ростислав. Благодарим ти, че ги изцели и свали температурата за една нощ. Амин. Милост за Боряна, която има рак. Господи, рака вече е изчезнал, обаче е останал и за последствията. Има чупени прешнени, има след. Ние те молиме да израснат прещаните, както прещане на тази жена от Сан Франциско, който беше чупен и тя дойде тук, покани ни на гости и благодари за твоята милост, като си изцелил от нейния петли прещан. Сега изцели прещаните, молим ти и на Боряна. Молим ти за Ирена, която е четвърта степен на рак, и лекарите са казали, че няма никаква надежда, но без надежда е само дявола. И ние те молим, Господи, Ирена да бъде върната и царена. Милост за брат Илия Миланов за съвършение и царение, а е също и за футболиста Илия Миланов, който е претърпял 6-часова операция.
Милост за Каламина от Стара Загора и за нейните синове Денис и Цветан, 19 и 14 годишни и детелинка на 9 години дъщеря. Амин. Милост Господи за брат Веско и баща му Илия, проблеми с простатата ни е, ти благодариме, че лекарите го върнаха от операция, казаха, че нещата се подобряват. Моля ти се, дай му да стане от количката. Милост за сестра Хичко от Хасково. Милост за брат Павел и Теодора. Амин. И за съпругата му, Господи. Помилвай ги да живят мир. Господи, смири се за Йосиф в Израел. Амин. Ето сестра му постоянно ми пише, кога Господ ще го изцели. Аз не знам кога, но Господ е той, който изцелява. Но ние ти благодарим, че неговото отношение до Йосиф към Хилда се е подобрило. Затова те молим и за майка им Зелма, Господи, която също е на около 92 или 3 години. Побилвай това семейство в Израел, в Ям. Молим те за сестра Русица, за Йонка и за Ангел. Имаше откровение, че Йонка трябва да тихне белия байрак и да се предаде. Да се предаде в ръцете на Исус, за да бъде изцелена и спасена. Мило за сестра Юлия от Плевен, мило за сестра Верка. Нормализирай кръвното налагане и благослови внуците и дъщеря. Мило за сестра Маргарита от Плевен, мило за Петка, дъщеря и внуците и от Добрич. Мило за сестра Здравка, слух, зрение в кръста. Мило за Яна, за Шоро и семейството им. Мило за Кристина и Емилия, които са болни от шизофрения, Господи, смири се на това семейство, разруши клетвите, проковите, магиите и върни магиосничествата върху главите на магиосниците и освободи това нещастно семейство. Смири се на родителите Теменушка и Николай. Мило за Евгений, Павлина и Росен за Желитва. Мило за Цецка, Васил, Антония, Тиво, Светелина и Чазата и милост за брат Тинчо, за Гергана, за Ваня, усили гръбнака и да се изправи гръбнака и цели очите и моли за спасението на Димитър. Опази Красимир и съпругата му от всички съблазни, молим те за Неделин и целия му дом. Съпругата му, дъщерите му, детовете му, внуците му, Господи, било за ночето, за съвършено целение, нормализиране на желязото. Било за Георгите, Ведушка, за Петя, Ралица, Павел, съпругата му. Било за Николай, Господи, смени се на него, той кърво сираче, пази го да не го изложа с честиците. Било за Мария, Зарко, Емилия, Радослав, за освобождение на Радослав. Моля те, Господи, сестра Мария, цели, нормализирай за харта и в събота и беше станало лошо, ние не знаем кой са вяли тук, но ние те молим и да я изцелиш съвършено. Мило за брат Панталей, изцели те, Ведушка, унищожи раковите клети, а Христо го опази от този от съблазните на света, грека, плата и този свят. Мило за брат Плавен, за Нева, Мартин, Тела, Елиса, Димитър, Емануела и Кристиян. Мило за сестра Мария, Тервел и Йорданка. Мило за Йоанна и Кирил. Мило за Ценка и Емил, децата и внуците и за Божидар. Мило за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Мило за Светлин, домат, дом, чадата и родителите. Мило за голямата бойка, дъщерите, детовите и внуците. Мило за брат Тодор и дъщеря му. Мило за Паришка от Пидов за защита. Мило за Мартин за защита и отвъртаване във вярата. Мило за Катерина за изцеление и Желитва. И Диана за изцеление от Германия. Мило за Емилия, рак на червата и гениталите, мило за Снежка,
И за то, что родителите на младшето дайце вършили царели. Има за Димитър, предстои операция на дебилото черво и велика полив, не знаем. Операцията да бъде сполучлива. Господи, помилвай ни и милост за всички нас, които стоим до това място. Амин. Благослови ни, помилвай ни, нека Твоята сила да види от Тебето на главите ни, до пръстите на краката ни, и да изцели всяка немощ и всяка болест. Милост за сестра Естер и за майка й. Милост за сестра Райна и семейството й. Милост за сестра Ели и сестричката й, и племенците й, Павел и Вяра. Милост, Господи, за сестрата и за друг, за брат. Панчо и семейството му. Амин. Милост за Лили. Благодаря ти, Господи. За нейното семейство, съвършено изцеление. Милост, Господи, за всички нас, моля те, за тия, които са тук и от тия, които не са тук, но са по домовете, по болничните легла. Там, където са, Господи, помилвай ги, Господи, благослови ги. Помилвай, благослови всички наши брати и сестри, православни, католици и евангелски християни. Молим те, благослови подобни събрания в град София тази вечер, в България целият свят, където се призвава Твоето име, Твоето помазание, да прави на всеки един църта, помилвани, благословени, ради църта. В това събрание да се помолим и подкрепете ме молитва за моя брат Димитър, да се справи успешно с изпита за придобиване на правоспособност за управление на моторно превозно средство. Изпитът е на 3 сряда, 3-8. Утре. Господи, молим те за това момче, той е сираче. Помилвай Димитър. Помогни му, ако е волята ти, да придобие свидетелство за право управление на моторно превозно средство, то да бъде за благословение и те молим да пазиш по пътищата. Моля ти се, Господи, помилвай ни, шради се с нас в името на Исус. Амин. Молим ти също за брат Юлиан, за дядово е сървал някакъв сън, някакво яйце, за да има някакъв план, за да има срещу дядово да бъде уреден. Господи, спаси го, пази го от него, баща му, баба му, дядово и всичките му родини. Молим те за Иван, който е между нас. Господи, помилвай го, опази го от всяко зло. Пади с него и ръководи го. Амин. Има някои да сме забрали. Има няколко видения, първото за твоята сестра. Да. Една пожарникарска стълба има такива в София, съм виждал немска магия и дойч камион с стълба. Пожарникарска камион. Овощ пожар има при сестра ми, нещо не знам. А второто е за сестра Верка. Един кантар се балансира. Нали има проблем с кръв? За Йонка се разхожда един леопард. За Йонка миналия път имаше видение за нея да дигне белото знаме, да се предаде. Да. А защото пак не обикаля леопарда, да не я разкъс. Да не се предаде на леопарда. Да, да не дигне знамето, белото знаме на леопарда. А за тази жена, която е четвърта степен на рак, виждам един човек да бъде потопяван в голям съд с вода. Дали се е кръщавал? А, дали е кръстена, не знам. Ако не се е кръщавал, да се кръсти, ако може. И последното за Мария,
Марето изповед по мирния договор, това чува. Марето изповед по мирния договор. Тази Ирена, по телефона се чухме, молихме се за нея и стана проблем за кръщаването. Тя е против кръщаването на деца. Ето това, виждаш, нищо не знае пак. Тя е против това да се кръщават деца. Трябвало, като останат на възраст, баптистската доктрина. И като бъдат спасени, тогава кръщаването да бъде като удостоверение, че е спасен. Не може да се случи тази работа. И има проблем. Аз си казах, ама това си е нейно убеждение. И ето... Да, голям съд и човека се потъпя до долу. Трябва да бъде кръстена, ако не е кръстена, ако тя не е кръстена, няма да стане и царени. Те хората се играят така, ами... Мислят си, че... Цял живот не се кръщава, цяла България не са кръстени. Не са кръстени, ама това не е добре, това е грях. Това е грях, че не се отърпляни. Да изпеем още някоя песен, кажете ми някоя песен. Айде 383. Никога към гневна дума да не е гласът готов. 383. Никога към гневна дума да не е гласът готов. А решителната воля да променя я в любов.
направиха съвещание против Исуса, за да го убият. И като го вързаха, отведоха го в преторията на управителя Понтия Пилата. Тогава Иуда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30-те сръбърника на първосвист. Тенниците и старейте. Като каза, съгреших, че е предадох невинна кръв. А те му рекоха, що ни е грижа, ти му мисли. И като захвърли сръбърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха, не бива да се турят в църковния ковчег, защото са цена на кръв. И като направиха съвещание, купиха с тях кърчаравата нива, за да погребават странници. Затова и до днес тая нива се нарича кръвна нива. Тогава аз избра да рече до чрез пророк Еремия, който казва и издека, 33 сребърника цената на оцеление, когато оцениха синовете Израиля. И дадоха си на гънчаравата, за гънчаравата нива, както ми заповяда Господ. А Исус се изправи пред управители, управителят го попита и рече, ти ли си юдейският цар? А Исус му отговори, ти каза. И когато го обвиняваха първосвещениците и старейци, той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат, не чуваш ли за колко работи свидетелстват против тебе? И не му отговори нито на една дума, тъй че управителят се чудеше твърде много. А на практика управителят имаше обичай да пуска на народа един затворник, когато биха поискали. Тогава от тях имаше един прочут затворник на име Варава. И тъй, когато бяха събрали, Пилат им рече, кого искате да ви пусна Варава или Исуса, наричан Христос, защото знаеше, че го бяха предали от завист. Между това, когато той седеше на Садийския престол, жена му прати да му кажат, не прави нищо на този праведник, защото днес насъде много пострадах за него. Но първосвещениците, и старейте надумаха народа да изпроси Варава, а Исуса да погуби. Тогава управителят ги попита, кого от двамата искате да ви пусна? Те отговориха Варава. Пилат им каза, а какво да сторя с Исуса, наричан Христос? Казват му всички, да бъде разпнат. Управителят рече, така какво зло е сторил, но те още по-силно закрещяха и казаха, да бъде разпнат. Пилат като видя, че нищо не помага, а се усилва смутнята, взе вода да уми ръце пред народа и рече, невинен съм за кръвта на тоя праведник, вие го мислете. И целият народ отговори и рече, кръвта му нека бъде върху нас и върху чадата ни. Тогава им пусне Варава, а Исуса бичува и го предаде на разпятие. Амин. Фарисеите, книжниците и първосвещениците вече бяха решили да убият Господ Исус Христос. Иуда го предаде за 30 сребърника. Той може би си мислеше, че ще го хванат, ще го напият, ще го пуснат. Обаче, когато видя, че работата е много по-сериозна, разбра какво е направил, върна сребърниците, хвърли ги там в храма, а те му казаха, що ли е на нас ти му мисли. Юда можеше да бъде спасен, ако беше отишъл. В нозете на Исус, ако беше казал, прости ми, но вместо да отиде и да се покая, той сам си затвори вратата за небесното царство, като реши да се обеси. За съжаление, крие се
това нещо в България, то около 1000 души в България всяка година се самоубиват. Около 1000 души в България всяка година. Скоро имаше във вестник, първото вече 200 или знам колко души само във Варна се самоубиват. И то младежи. Тие хора си затварят вратата за небесното царство. Преди 9 септември, преди комунизъм в България, убийците не са ги погребавали в общинските гробища. И църквата отказвала да ги опява. Самоубийци. Моля? Самоубийци. Не убийците, а самоубийци. Самоубийците. Самоубийците. За Юда, за съжаление, съм чел някои адвентни миричките, така им си иска, че Исус като отишъл в Ада, унищожил Ада, разрушил Ада, вече няма Ад, пуснал всички, които са в Ада, включително и за Исаровски, и той също е в Рая и в небето, но това е една държа, защото противоречи на Божието слово или Божие. Значи трябва да е пуснал и лукавият. И кой? И дявола трябва да е пуснал. Е, да, и дявола. Да. И от тогава, нали, те проповядат, че нема ад, нема ад, хората спът и нема проблем. Обаче, ние трябва да говорим истината, да не приспиваме хората, защото много хора ще се събудат наистина в Ада, защото Исус казва, не го казва мат, ще се събудат там, където няма да очакват. И затова каза за Юда, че по-добре е, толкова ще бъде страшно наказанието му, че по-добре е такъв човек да не беше се раждал. По-добре да не е съществувал. И така първосвещениците се погрижиха да не се оскверни храма. Вземаха тези сребърници и купиваха една нива, където да се погребават странници и по това начин изпълниха пророчеството, казано от свети пророк Еремия, че взеха 30-те сребърника, цената на оценение, когато оцениха синовете Израилеви и дадоха ги за гръцаревата нива, както ми заповяда Господ. Ето Божието слово се изпълнява чрез тия човеци, чрез тия първосвещеници. Независимо, че вършат зло и убиват Спасителя, но всичко това е писано и то трябва да се изпълни. И тогава Пилат го попита: ти ли си юдейският цар? А Исус му отговори: ти казваш. И когато се го обвиняваха първосвещениците и старейте, той нищо не отговаряше. Каквото и да отговаряше, те щеха да го изопачават. Те не могат да се съгласат с нищо от това, което той говори. Той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат: не чуваш ли за колко работи свидетелства против тебе? И не му отговори нито на една дума. Тъй, че управителят се чудеше твърде много. И на празника имаше такъв обичай да се пуска един затворник, когато народа избере. Сега тук искам да ви кажа, че поред Моисеевия закон, който защищава престъпник, става негов съучастник. Когато съдът един престъпник и ако съдята защити престъпник и каже, че той не е виновен, тогава този съдя става съучастник с престъпник. А също така, според Моисеевия закон, голямо престъпление е да осъдиш невинен човек. И вижте какво направи към фарисеите, първосвещениците, а и цели израските. Оправдаха големия престъпник
а осъдиха невинния Христос. Но този закон продължава и днес. И днес горхоно ние съди, които осъждат невинни хора. Аз съм казал това пример, че веднъж нали, изпратиха в работата, където работех, изпратиха един нов работник. Директора го доведе, този работник искаме да го пратим сервизен техник в капиталистическа страна. Искам да го учиш, да стане добър механик, техник. Това, което ти знаеш, ти можеш и той да може, той да знае. И аз му казвам, ще стане, ако не го мързи. Но ако го мързи, нищо няма да излезе от него. Защото за да стане добър работник, той трябва да го пипне, да го направи, да го сглоби, да го разглоби, за да знае какво да прави. Но през нощта съм учен. Новият работник не е монтьор, не има да ходи никъде в чужбина сервизен техник. Новият работник е капитан от контраразузнаването и го предупреди, че ако не се покае, ще умре от инфаркт. Защото е извършил две убийства. Този нов работник се казваше капитан Рангел Величков от контраразузнаването. Преди него обаче в моята бригада дойде един млад мъж, който работи известно време, 5-6 месеца и напусна предприятие. След време го видях на Витушка, се разхождаше там, здрасти, здрасти, какво правиш? Вика, ела да ти кажа, ела да пиве тук едно кафе, седнахме там на една маса и казва, аз не съм работник, аз съм офицер от Свързочни войски. Работих няколко месеца при теб, за да те предупреда. На пейките при струговете има микрофон. До чешмата, където се миете, има микрофон. В склада на тамто, до масата на тази склада, джинката, има микрофон. В канцеларията на твой началник има микрофон. А ако ме предадеш, свършено е с мен. Кой накара този човек да ми се открие за тия? За тия неща. Искам да ви кажа, че много пъти е ставало, аз съм ви казал, като бех в Съюза на Унгени, от Унгени е тръгнал един младеж с мене и в Киев, мисля, или в Одеса, аз в Одеса спрях, в Одеса ме извика така да походим по една поляна и казва, аз съм твоята сянка, аз те поех от Унгени, моля ти се, внимай къде ходиш и какво говориш. Понеже аз слизах по църквите, тая църква, православна църква, а той е бил с мене. И когато разбрах за Рангел Величко и знаех, че има при струговете микрофон, му казах, искаш ли да поговорим? Да му кажа този съд. И той казва, да, ела тук при струговете, да седнем на пейките. Да, няма проблем, за да може всичко да бъде записано. Викам, сънувал ли си сън? И той сън да се изпълни. Имал ли си такъв сън? Да. Абе, на мене сънищата много ми показват. Сънувам нещо, вика, и то се изпълни. Е, аз викам, сънувам, тая горче, ти не си никакъв работник. Никакъв монтьор. Ти си капитан от контраразузнаването и си пратен тук специално заради мен. И той вика, абе, аз на сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Е, ти не вярваш, викам, ама той е Бог, в който ти не вярваш, ми каза тая нощ, че си извършил две убийства и ако не се покажеш, ще умреш и ти пар. Той вика, така ли? Значи и другия е умрял.
Значи и другия обрат. И се оказа, че е вярно. И защо се отклоних от темата за Исус и за Варан? Защо се отклонявам? Защото много служители на държавна сигурност, на контрразузнаване, прокурори, съдии ще застанат пред страшния Божий съд и Господ ще ги попита: Вие защо осъдихте невинни човеки? А сега ви казвам този случай, защото той ми разказа, че е присъствал на разстрела на един невинен човек. Той е присъствал на разстрела. И убиеца го е поканил на гости. И той отишъл с него, живеел в Горна Баня. И го посрещнаха, вика, една много симпатична негова съпруга и едно момиченце на около 4-5 години. И той прегърна момиченцето, почна да го гали, а аз го гледам и си вика, преди малко той човек отне живот на невиден човек. И сега гали с ръката си своето детенце. И като излезнал навънка да го изпраща, Рангел Величко го попитал: Абе, чуда ти се, гледам ти и ти се чуда. Абе, ти преди малко застреля един човек от него живота и сега прегърнал си детето и го гали със същите ръце, с тия, които уби човека. Абе, ако този човек е невинен, ти даваш ли си сметка какво правиш? Изобщо не ми е интересувал. Да му мислят прокурорите и съдиите. Аз изпълнявам служебните задължения. А моите задължения са, нали, такива. Редно ли е християнин да бъде палач, да отнема човешки живот? Но за съжаление, точно това направиха целият израелски народ. Осъдиха невинен и поискаха да им се пусне престъпник. И какво казаха? Кръвта му да бъде върху нас и нашето потомство. И кръвта му дойде върху тях и тяхното потомство. Близо 2000 години са преследвали по целия свят, докато се мина времето на езичниците, както е писано, за да образуват, да си образуват нова държава и кръвта на Исус да бъде покрита с кръвта на тия, които вишаха разни го. Ако имате възможност, намерете, прочетете си книгата «Юдейската война» от Йосиф Флавий и там ще видите какво се е случило. Около Йерусалим е било гори. Аз съм пътувал с рейс от Тел-Авив към Йерусалим и трябва да се изкачва една височина там, за да се стигне. И там ни показваха разни оръдия, нали, изоставени по време на войната за Йерусалим. И тая област е била с дървета, гора. И тя е изсечена, за да може да бъдат разпъвани юдеите от Йерусалим на кръстове. И аз вярвам, че всички, които са казали «Разпни го, кръвта му да бъде на главите ни», са били разпънати като него. Ако можете, прочетете и намерете си юдейската война. Кръвта му да бъде върху нас и нашето потомство. Да бъде разпнат. Но те още по-силно закрещаха. Да бъде разпнат. Разбира се, Пилат си извил ръцете и това е останало като в историята, нали, някой политик като каже, или кой се е виновен, или като той политик си изви ръцете. А Данте, кой е служил в Ада,
в неговия акт, нали? Някои читат, че той е имал откровение, за да напише тази книга акт, Данте Алигери, че Пилат стои над един съд и постоянно си мие ръцете, като ги дигне, от ръцете му тече кръв, той пак ги мие, пак ги дигне, пак тече кръв от ръцете му. Не може да си измие ръцете, защото той много добре знаеше, че Исус какъв е. Невинен. Невинен съм от кръвта на тоя правен. Невинен съм, да каже един съдя, от кръвта на тия праведници. Има, че в църковен вестник с съкръщение едно свидетелство, което аз съм изслушал от тази жена. Нейният баща е бил съдя в град Русе. И там са го накарали да осъди на 9 септември невинни хора, около 20 души на смърт. И той се е върнал, след като ги осъдил, и е казал на жена си, а тази жена, която ми разказа историята, е била тогава на 3 или 4 години и е слушала всичко това, което баща е разказал на майка. И те са били 12 или 13 деца, аз не си спомням. Спомням си само, че едно момче е било усиновено в Албания. И той казва, осъдих невинни хора на смърт. Но аз искам да ти кажа нещо. Точно на Възкресение Христово аз ще умра. Затова те моля, ето ти пари да купиш черен плат. Крек ли се казва, ако не се лъжи беше крек? И да ушиеш на децата черни роклички и черни костюми. Защото на Великден аз ще бъда мъртъв. А преди Великден те да отидат, едно време имаше срещу Кирил Левски, там беха артилерийските казарми, това беше празно, той е парк там и имаше увеселителни такива по-възрастите, може да помнят, въртележки. Нали, въртехме се, качваме се на едно столче, почват да ни въртат, момчета, момичета се гонат по тия въртележки, така се запознават. Да отидат децата на въртележките, но детето, което е било маничко на 4 години, е стояло там в някаква закачалка, такава аз имам на село, такава закачалка кръгла и там се закачват дрехите, а то се е скрило вътре в закачалките и слуша от целия трон. И наистина точно на Възкресение Христово, след празника, децата отново отиват на въртележките, той се обръща към, ако не се лежа, Калина се казваше жена му, Калина, постави ме, защото след малко, нали, Богом, нали, дай ми тук, а още едно дете имало, което е било на като такова пеленаче, да го види и него. И както си лежеше така, издъхна и си отиде. И от тогава започват. След 9 септември Степан се казваше най не патриарх, но некъв друг. А, екзарх? Екзарх, да. Екзарх, Степан. Преди патриаршията да се възстанови. Да, преди патриаршията. Екзарх, Степан погребава този човек. Но започват едно след друго. 12 дечица. Едно след друго.
едно след друго. Всяка година по едно дете умира. И екзар Стефан казал на майката: не плаче, Бог много е харесал твоята градина и убира цветята. Те всички отиват при баща си. Нали така е утешава? Да. Тая жена се разболява от рак. И ние се молихме за нея, за нейните царели. Но отива, аз съм ви описал този случай, без да обяснявам, че това е тая жена. Нали, майката на тия 13 деца. Дори онова дете, което е било усиновено в Албания, и то е починал. И то е починал. Нали, има ли наследство на обременен? В църковен вестник бяха замазани работите. Нали? Това е така, така, ама не е намазано. Това е истината, което аз съм чул от устата. И тя отива в Парилския манастир да се помолят и сега да ме чуят тия, които бърсолеват и говорят против Свети Ивановски. И беха написали, някаква брошура ми я донесаха и я пръскат на аерогарата. Не, Свети Ивановски не е някакъв свят. Ивановски не е никакъв светец. Той убил племенника си. Той е виновен за смъртта на племенника. Тази една отива да се помоли. Отива на операция и пита: доктора, може ли преди да ме оперирате, аз съм болно от рак, да ме закарат до Рилския манастир, да се помоля на Свети Иван Рилски, операцията да бъде сполучлива. Отива, закарва я сина и сина и беше някакъв тук в общината, нещо отговаряше за градоустройството. Закарва я сина и когато тя отива при ръката на Свети Иван Рилски, през от тебето на главата и до краката и минава много голяма сила като огън. И тя изниква вътре в църквата. И серена съм до свещеника. Млъквай бе, тук има богослужението. И серена съм. И когато свършва богослужението, вика свещеник, да, свещенослужителя, кой е бил епископ ли, дали е бил игумена, се подпрелва така на стълбите, на слънцето се грее, и аз отида и му казвам: извинявай, ама аз съм за операция, нали, обаче усетих, че Бог ми цели тук пред ръката на Свети Ивановски. Така ли? Сигурна ли си? Сигурна съм. Може ли да дойда с тебе да, до болницата да проверим дали това е така? Yeah. Качват се на колата, отива и той с нея в болницата. Отива в болницата, проверяват лекарите и казват: рака го няма. Няма рак. Предния ден изследванията са, нали, рак на стомаха, рак на гениталите, на всеки. И тази жена живя доста време, доста дълго време. Но мисълта ми беше тая: не може да осъдиш невинни хора на смърт и след това да няма последствия. Затова сега виждате какво става. Сега ние оня ден, това човека не са 4 дни е загинал, но един дай. На едно и също място, на едно и също място, миналата година катастрофа загинали хора. На същото място, тая година катастрофа, на същото място загиват хора. На това място е пролята невинна кръв. И тия, които са я проляли, трябва да отидат да кажат на синовете и на внуците си: покайте се, да извикат един свещеник, да погребат тая кръв, да се молят за прошка, а те пък да се отречат от греховете на бащите си. Защото поради тая причина страдат.
понеже закона не може да се промени. Господ го е казал. До трето и четвърто поколение ще накажа потомците на ония, които проливат невинна кръв. До трето и четвърто поколение. Има ли шанс за трето и четвърто поколение? Има шанс. Вярват в Исус. Намират мирния договор, отричат се от наследствена обремененост и живеят. И живеят. Ето, аз съм свидетел на такъв случай. Една сестра дойде у нас с още две сестри. Казва, аз съм болна, мъжът ми е болен, синът ми е болен, снаха ми е болна, дъщеря ми е болна, зет ми е болен, внуци, всичко е болно. И аз се моля, аз съм ходил от тях и виждам една плоча такава, точно пред вратата им се надига така и отдолу със сирена кръв. Вика, върху вашия дом има кръвнина, трябва да се отречете. А ви казва, истина е, моя баща беше чистач на партията. А другата жена ми извика в кухнята да ми каже, че една сестра я е приела, тя беше студентка, ходеше на Бачо Киров. Това може би не трябва да го казвам, защото тя сега служи православната църква и тя може да каже, а ти си ходила на Бачо Киров. Той имена не има да казвам. Тая жена ме е приела на квартира без да плащам една стотинка, без да плащам консумативи. При това много често ми дава от храната, която готви за нейното семейство. И ми е като майка, но постоянно в мен е един глас вътрешен ми говори. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайката. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайката. И аз си казвам, преследвате дух на смърт. Или баща ти, или някой от дядоците ти е извършил убийство. И тя казва, моя дядо също беше чистач на партията. Той е избил много хора. Той е избил много хора. И той е дух на убийство и върху него. И когато ние се молехме за тия две жени, по мирния договор, и те отричаха, Господи Исусе Христе, идвам при теб с вяра, че ти си Божия син, умрял си за греховете на целия свят и за моите грехове. Прости ми, когато съм съгрешил, аз прощавам на всички от сърце. Моля ти се, аз обичам и почитам моите родители, прародите, дядовци, баби, но се отричам от греховете им. Отричам се от греховете и неправите и беззаконията им. И когато тия две жени изговориха тия думи, на това момиче приятел беше дошъл да доведе, момичето скочил стола и казва, освободена съм! Нещо стана с мене, освободена съм! И той каза, когато се отричаха, тя тичаше по пистата на стадиона и я гонеше една вълна от кръв. И когато тя каза, обичам дядо ми, но се отричам от греховете му, тая вълна от кръв лезна в игрището. Отвори се един око, кръвта се излее в игрището и аз усетих. И тя, когато тя скочи, освободена съм, точно тогава тя извика освободена съм. Когато кръвта отиде в земната. Другата жена не го приема. Тя го направи, същото го повтори, но го изговори така малко, то се усеща кое от сърце. Умре мъжа и умре и тя, не знам кой стана, а тази младата жена, Господ и цели. Какво? Трябва да направят тия, чието бащи са били прокурори и съди. Отричам се от греховете на баща ми. Отричам се от греховете на дядо ми.
Отричам се, за да има, за да има резултат. И ако евреите беха се отрекли синовете и дъщерите им, нямаше да минават през такива жестоки гонени и преследване и изпитания, ако беха се отрекли, както казва пророк Езекиил, ако види греховете на отците си и не ги одобрява, и не ги повтаря, той няма да отговаря за делата на бащата. Но ако ги одобрява, но ако каже, ви да, те са си заслужали, той Исус си заслужал да го разпадне. Какво се прави на Бог? Еми тогава ще отговарят. Защото аз съм свидетел как реагираха в Израел. Може ли да ви изпеем една песен? Да. Велики Боже, Велики Боже, али те слушат. И първия стих, добре, втория стих, добре, али своя народ си го наказал, но и винаги си го любил, пак добре. Но когато запяхме за Исуса, не, не искаме да слушаме, не да нарикам Христос. Какво да ви правим? Какво да ви правим? Ако искате, не искаме да слушаме. Защо не искате? Защо? Кажете ми защо. Защото в тях е духа на Антихриста. Ще го разпъват отново. В тях е духа на Антихриста. Тие, които не искат да слушат за Христос. Аз като бех в Египет, нали бех в Египет, аз съм ви казал, сънувах сън, че идва Исус Христос и каза, прегради реката. И аз почвам да града. И като почнах да града, тя река Нил, като Дунава. И си казвам, кога ли ще я преграда тая река? И като се обърнах, мост. И той ми в една за река, преведе ме през реката и ме заведе в Йерусалим. И каза, Никодиме, донеси светлина от храма. И Никодим отиде, донесе един свещник със седем свещи, Голезна в стаята, където сме аз и Исус, и вътре стана мрак. Още в Йерусалим е мрак. Докато ме приемат Исус, ще бъде мрак. Каквото и да следват, каквито и ритуали да правят, това е истината. И затова не се заблуждавайте, че хората, ами аз отих на Божи гроб и като отидите, какво стана вече? Е, стана, как се казва? Хаджия. Хаджи. И аз имам три дипломи за Хаджи Петър. На френски, на английски, на български. Хаджи. Обаче Исус каза, че там е тъмнина. Защо е тъмнина? Вие ще видите, като които сте ходили. Блъскат се там това. Виля де ла Роса. Бит пазар. Това ли трябва да бъде там, където е минал Исус и където е капала кръвта на Исус? Бит пазар. Извинявайте, че се отклоних. И така, след като войниците управители ви взеха Исуса в преторията, събраха срещу него цяла чета войници. И като го събрахоха, обрахоха му пагреницата. И ние следващия път, в събота, ще говорим за неговите мъчения и страдания преди той да умре. И всичко това Исус е изтърпял, бит, арогант, плют, заради мен и заради вас. И заради вас. И когато ви плюят и когато ви хуят, да не роптаете, защото али, вие знаете какво стана с това. Куршуму. Аз не съм го чул там в Първа Евангелска. За този човек
съм се молил много пъти. Обаждал ми се по телефона. Моля ти се, моли съм, не се чувствам добре, моли се по телефона. Работеше в телевизията, ще ми изгонят от работа. Моли се, от тук моли се. И накрая ти човек чул какво е говорил по мой адрес. Гнусни лъжи. И аз се помолих и казах, Господи, защо го е направил? И чух вътре в сърцето. Ако мене гониха, и вас ще гони. Ако мене оплюха, и вас ще оплюват. Ако мене убиха, и вас ще ви убиват. Защото не познаха нито отца, нито мен. Не познаха отца, не познаха Исус. И ние, ако плюеме против православните, против баптисти, против методисти, и ние не познаваме Исус. Сега пехме тая песен да се обичаме едни и други, да се радваме. От сега, когато някой дойде при нас, тук някой еретик, и почне да говори неверни работи, ереста за петте дъщери на Дева Мария, не може ли да му се радваме? Ще трябва да му покажем вратата, или там, или да седи и да мируваме. Не може да ставаме съучастници. Затова, когато чуете от амвоните, някой пастир да говори, Дева Мария е родила пет дъщери и пет синове, ставай и излизай, останеш ли и ставаш съучастник. Останеш ли да го слушаш, ставаш съучастник. А то се прави умишлено. То се прави умишлено, за да може духа на лъже пророка да завладее църква. Добре, сега ще се молиме. Много ли време? Стана ли време? Имаме. Ако има други, ние се молихме по списъка, който сега, ако има други някои по-специални нужди, ще се молиме. И така, ако имате да кажете, кажете. Майла напред. Искам да помоля църквата да се помоли за моето семейство. За вашето семейство? Да. Има и предвид, че има такава цяла организация в България, които искат. Имаше една конференция в НДК-то и да ви прощават ромите, обаче имаше един кореец и брат Павел му даде думата и като почна да говори брат Павел, той е кореец и той казва спре. И каза, ама тук е пълно с магиосници, бе. Брат Павле, сега ще видите какво ще им се случи. И аз бех отзад, до стената. И като почна да се го моли той на китайски, и като почнаха да извъркат като тапи братята Мургави, роми, като тапи от там, от зала 3 ли беше горе, беше малката зала. Но викат, тия хора са магиосници, какво правят? Така че сигурен съм, че има нещо. Но Господ да ги смъвре. Сега ще се молиме. Сега тази Мариана ме пита, а как така се молите вие? Не е ли това клетва? Не кълнете ли? Да се върнат клетвите и магиите върху главите на магиосници. Така пише некъде в Библията. Аз съм го запомнил, ама не знам точно къде е. И да се забият на жежените им стрели и игли в собствените им тела. Така ще се помолим и сестро, за да бъде освободен съпруга ви, а за него ще се молим и за освобождение. А магиосниците да знаят, че ги чака вечния огън. Няма милост за магиосници. Има, ако се покаят. 19 глава. Деяния на апостолите, магиосниците се покаяха и донесоха книги, магиосническите си книги, които ги изгориха пред краката на апостолите и числиха сумата им на 400 и няколко... Талант. Не, 400 ниви, като тая, която купиха, като кръвната нива.
Толкова много пари струваха тия книги. Сега свободно се продава на Славейко, Бяла и Черна магия, може да си намериш. Има и училище за магиосници в София. Господ да ги смъмре тия речистипци, те учат децата да правят магии. Брат Панталей имаше видение за нас тук, че две момичета, някакъв магиосник ги учи и казва водо магии, ще ви научат тук, тия да правят магии срещу нас тук да ни изморат. Ама няма да стане, защото магиите се върнат на главите. Но в крайна сметка Исус казва, отвънка нищо не може да успели човека. Отвътре от сърцето човешето излизат зли помисли, блудства, прелюбодеяни и така нататък. Стани мир! Стани мир, да. Добре, ще се молим и за стани мир. Друг, за Лили ще се молим. Лили, добре ли си? Тя не чува. Чувам. Добре ли си? Ами чувам, да. Всичко е добре. Всичко е добре, това, което ти казах преди малко. Само тикушната киселина, където може би е по-висока. И трябва да спазвам някаква диета. От днеска 15 дни... Има е по-свежена. И слушай ме сега. Какво се чудиш? Моля? Лили? Да. Сестра ми отива на лекар. И лекар ѝ казва, от утре минаваш само на салата. И тя изкара 20 лева, 20 дена на салата и свали, не знам колко, не помня, не знам, някой помни ли Димчо, дали помни. 20 килограма. И пак отишла на проект. Какво си правила, бе, жена ми? Ти ми каза да ям само салата. Абе, не само салата, бе, казах ти на салата. На плодове и зеленчуци, а тя само салата. Издържа. И после като отиде сърцето, имаше проблеми с сърцето. И кардиолога казал, сърцето ти е като на младо момиче. Не бой се. Ето това салатата е направил. Нали? Не бой се, няма да умреш от салата. А той какво ти е казал на тебе? Какво казваш? Какво да ядеш? Ами само риба и зеленчуци. 15 дни риба и зеленчуци. Нищо друго. Само това ми се казали. Еми, ще караш известно време. Да. То и аз съм карал. Това е пост. А хляб? Без хляб, така. Само това казах. Риба и зеленчуци. Риба и зеленчуци, край. Еми, да. Ще караш. И трябва да спазваш. Еми, по Сибир там само ядат... Само риба я. Само риба, да. Само риба. Риба и зеленчуци. Ма то сега и без това е Богородичен пост. Сега е Богородичен пост. Да, и за пост. Време за пост. Дошъл е. Той е дошъл, да, от вчера, от оня ден. А, почна ли пост? Да. Кажи, стара. Сестра Гинка се обади и ми каза да се помоли. Да се помоли ми, че не е добре при брат ми се намирала, само това ми каза, не добре. Добре. И за Марето да се обадиме, ние не ще... Добре. Добре ли? На Пампорова. О, на Пампорова. И за моя мъж да се помолиме, защото, нали, сега... Крака му какво стана на Васил? Крака му това, където са тромб. Разбива ли са тромб? Разбива се. Добре. Тромб и... Тромб. Да. И личният доктор му е казал, че е много сериозно това. То така казват докторите, нали, че това е много сериозно, че може по всяко време да отиде в... Да пази Господ. Кой беше, дето се молихме тук, Иво, такъв тромб беше отишъл в Белия дроб и лежа в болницата. Та сестра. Райна. Да се помолим утре ми предстои изследване за корената. Да се помолим утре ми предстои изследване. За коленете. За коленете. Да, Господ е добре. Абе, имаш ли информация за това, Мартин? Какво стана с те? Ами, прибира се, отива си... Ама нали щеха да го съдат? Нищо ми не казал стара. Измъкна ли се от тия, от съдиите там? Нали беше негове приятел, се фърлил там от седми етаж? Не знам си. Не знаеш всичко. Нищо да, ми добре. Казал. Добре. Коста, казвай. Абе, искам. Добре дошли. Един брат, Красът, ти го знаеш, той беше годиш на Африка и деси, дето имат те 6 деца, дето с Боби заминал. И при тях стана същата ситуация, при тази жена,
жена му изведнъж нещо изтана и вика, се разглеждат и се разделиха. Ще разглеждат. И го изгоня от къщи и така. Ама там някаква колежка пак така се намеси като при тях. Взе да учи краста, тази жена му да това да прави, това прави, кой го правил, ти да знам сега, Бог знае. Ама той... Е, ти е да честиш си. Краси иска да се помолим, още преди сме го дали. Да се помолим, той е идентичен случай, да Бог да, да се намести, да разкри и там. Ако има плечви да бъдат съсипани. И съсипи, да. Добре. Добре. За... Ви да се молим. Айде, че времето лети. Господи, слава да възменим ито ти, благодарим ти. Ще имаме тая възможност от всеко време на денонощието да заставаме пред теб с нашите просби, с нашите нужди. Молим те, Господи, за този човек, стани мир, за това семейство, тази сестра. Явно това е цесиво на магиосничество, явно там правят магия за раздяла, за смърт. Направи клетвите им нищожни. И за тях, а и за семейството на брат Коста. Да, Господи. Ако има и други такива магиосничества, за майката на Естер или на други някои между нас, молим се на жежените страни на магиосниците да се върнат назад. Амин. И в името на Моя Небесен Отец да си забият в собствените им тела. Амин. За да се спасат душите им. Амин. А пленените да бъдат освободени. Амин. В името на Отец Сини Святия Дух да се събудят, да се сместят, да се упомнят и да видят къде върват, да се върнат при домовете и семействата си. Господи, моля те, разрушавай делата на магиосниците в България, които вършат носоти срещу Твоя народ, срещу Твоята църква. Моля те, Твоя гняв да се разпали и да им се ви страшен на всички магиосници в България. Алелуя! Господи, ето отново и в моя дом на село яйца са подпърлили. Не знам дали продължават, но съм уверен, че го правят. Тия, които са го правили, върни клетвите им на главите им, за да си спасат душите. Амин. Знам, че ще ме опазиш, както си ме опазили до сега. Амин. Слава да бъде на името ти, алилуя. Да, благодарим ти, Господи, и те молим и души святи сега да видиш от глава на глава. Амин. Да видиш от тебето на главите ни, до петите ни, със силата си и да изгориш всяко сатанинско присъствие. Алилуя. Всеки сатанински болестен дух, напускайте телата ни. Амин. Напускайте душите ни. Амин. Напускайте домовете ни. Алилуя. Отивайте там, където Бог ми определил място. Амин. Заменяме ви с дух на сила. Любов и Тебе владение. Господи, Твоята сила да дойде върху нас. Твоята любов да изпълни домовете на християните. Слава да бъде на името Ти и едни към други. Тие, които седят омраза, Господи, изобличавай ги. Докарвай ги до покаяние. Молим Ти сега, Душе Святи, изпълни ни със силата си и изцелявай от всяка болест и от всяка немощ в името на Господ Исус Христос. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай странопроводи. Изцелявай трахеи. Изцелявай черни дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай генитали. Давай бъбречи, давай камени, Господи.
Господи, разрушавай телата на дявола. Моля те, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай тумори, изцерявай ракови образования. Алелуя, слава да бъде името ти, Господи, изцерявай всяка немощ и всяка болест в твоя народ. Молиме те за тия сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, нормализирай, Господи, функциите на щитовидните жлези и цели ги и помилвай ги. Тия, които се с малокръвие възстанови желязото и кръвта им. Изцелявай ги. Молиме те за Димитър, сега предстои му операция, Господи. Дай операция да бъде и на сърцето му, и на духа му. Той да бъде опериран и да бъде здрав, върнат на децата си и на семейството си. Изцели Димитър, операцията да бъде сполучлива. Молиме те, Господи, за брат Васил. Изцели кръка му, тромбът да бъде разбит и да няма увреждане и да не стигне до белия дроб. Ти недоведост мили се за всеки един от нас. Мили през нас души, свати, и очисти ни от всяка мерзост, от всеки грах, очисти ни от всяка болест и от всяка немощ, укрепи нозете ни и ръцете ни, укрепи душите ни и духовете ни. Господи, помилвай ни, слава Тебе, благослови духовете ни, благослови родините ни, благослови родините на бащите ни, родините на майките ни. Господи, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите се. Молиме те, Господи, на силите и за България, опази страната ни от катастрофални земетресения, опази ни от пожари, опази ни от наводнения, от бури, от земетресения. Господи, слава да бъде нивито ти. Опази България от война. Разуми нашите управници, Господи, да не се карате ни други, но да седнат и да помислят какво е необходимо за доброто на твоя народ. Били се над България. Помилвай ни, Господи, слава да бъде нивито ти. Молиме ти за църквата си в България, да настане мир по амбоните. Молиме те, изобличавай души святи, всека проява на духа на Антихриста и на лъже пророка по амбоните. Всяка ерес да бъде разкривана и изобличавана и народа да стои в истината на пълното и чисто Христово Евангелие. Благослови ни, помилвай ни в нас, с нас остани души святи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници, и не ни вървай
Сега за сегашните видения, за тези дни имах две видения за убийците. Едното беше една гилотина и убиец сложен на гилотината. Пускат ножа, обаче ножа спира преди да отсече главата. Това е като някакъв вид предупреждение, може би тези убийци да се покаят. И второто видение е една дълга дъска, стои между, над една пропаст. И по средата на дъската е вързан един мъж с, за единия крак и виси с главата надолу. Това е за убийците. Искам да благодаря на Бога, защото преди 32 години бях кръстен във вода. Обаче тогава, не знаейки още, и бях още в вярата, млад във вярата, и не знаех всички неща относно кръщението. И тези думи, които брат Петър казваше, че не винаги е споменавал, когато се съкръщавали роми с брат Димитър, онзи ден, понеже аз не ги бях казал, онзи ден с един пастир бяхме на богослужение и аз го помолих да кажа тези думи и сега кръщението ми е пълно, за което благодаря. Не, че не съм бил благословен през тия 32 години, но чувствах една така недостатъчност. Сега обаче чувствам, че кръщението ми е пълно и усетих наистина голяма сила по време на изказването на тези думи. Бях помазан и още всичко както трябва и благодаря много на Бога. За всичко това. За мен кантар някакъв. На първата молитва. Отдане. А, и още казах изповедта. Също я казах. Преди да ме помаже и преди да кажа думите, казах изповедта по мирния договор. А тогава, ако е било, е нямало да я кажа. Защото тогава още не познавах. Или познавах брат Петър, ама не знаех за мирния договор. Благодаря на Бога. Добре. Друг има ли? Ай, за Станимир. Един мъж падна в пропаст. Един мъж падна в пропаст. Да. А друг няма ли тук, дето се молите? Нещо, пишеше тук. Кое? Нещо имаше ли за сега, като се молихме? Ето. Нещо пишеше ли, гледате? Да, пишех за убийците. А, за убийците. Само Станимир, само за Станимир сега. Да, за Станимир, добре. Искам да благодаря на Бога, че си изгуби документите и ги намери после. Половин ден ги търсих. И съм молил и към Господи и съжалявам и ги намерим. Малко време си страдал. Да, малко. И за Мария да се покая по мирния договор, дето има повишена захар. Коя Мария? Кажи той. Мария Марето. За Станимир една кола, която е дигната на крик. Кола. Кола, която е дигната на крик. На крик. Кола дигната на крик.
А това означава, че герундиите временно ще спрат. Но повярвай, че временно ще спрат. Колата е сигурна, разправи върху ти. Но ако можеш, като почне той да говори, ти млъквай. Нали, послушай ме, излез навънка, кажи, отивам до пазара или нещо, защото той в момента атакуван от някакъв демон и като като излезеш, прекратяваш конфликта. Един трябва да млъква. И той сам ще си повика, малко па ще млъква. Добре. Друго. И за магиосниците, сякаш на щитове такива наредени. За кой това? За магиосниците. За магиосниците. Щитове така наредени и сякаш парчета от стрели се връщат срещу някакви хора, които гледат така в ужас, в страх. Ама щупени стрели. Щупени стрели. Това в Ефесени го се казва на жените стрели на Лукавия. А на всичко вземете щита на верата, с който ще може да угаси всички нажежени стрели на лукавия. Не, има друга пак нажежени стрели. Да. Директно пише там. Нажежените стрели да се върнат на магиосниците върху собствените им тела. Има го некъде. Ще го намеря, ама сега не може. Да. Добре. За тебе, където ти правят маги, сякаш една черна кокошка, две ръце са дигнали от полога, така. Черна кокошка. Черна кокошка. На магиосница. О, да, да. Те я използват. Да. За баща ми смирение, покаяние, сякаш едно птиче като колибри хвана едно насекомо така с човката. Смирение и покаяние. Кажи му на Васил. Нещо за друг. За тоя Димитър, дето е на операция, някой нямаше нищо. Лагер. Лагер, който се сменява. Лагер. Лагер. Лагер, механичен лагер. Да. Съчме е лагер. Да, такова. Еми Господ да е с всички ни. Да завърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни, Алилуя. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. В целия свят. Амин.